солидарността, основополагащ принцип на Европейския съюз, е подложена на голямо изпитание. Одата на радостта, химн на общността, отчетливо скърца. Войната в Украйна опустошава нейното земеделие. Защитата на демократичните ценности, естествена реакция, предизвика решението на Европейския съюз за безмитен внос на селскостопанска продукция от засегнатата страна. Коридорите на солидарността или наречени още зелени се оказаха обаче заплаха за пазарите на страни уж транзитни пътища уж, защото се оказа пак, че част от товарите не продължават към бедните страни, каквато беше идеята, а остават най-вече в най-близките до войната страни. Не само фермерите на България с право реагираха остро. Кой ги чу? От Европейската комисия са на мнение, че отворената търговия не влияе на европейските пазари. Вишеградската четворка обаче не е съгласна с това твърдение и се закани да се организира общо европейски фермерски протест. Какво от това е демонстрираната позиция на Брюксел? Войчеховски, земеделският еврокомисар, обаче взе да бие на амортисьори. Пред парламента на Полша, неговата родина, той направи лек завой от европейската политика. Да, износът на някои продукти трябвало да се ограничи. Говорене в съзвучие с общите избори в страната му и съответно да се сложи едно рамо на управляващата партия Право и справедливост, както се твърди. Солидарността иска икономически жертви, да му мислят най-засегнатите и да се спасяват както могат. Пак Войчеховски при встъпване в длъжност заяви, че негов приоритет ще бъде външната конвергенция, т.е. изравняване на субсидиите на новите страни членки с тези на старите. Български фермери се срещнаха с него, истина е, не им отказа да ги слушат. Те, както и нашият евродепутат Атидже Алиева Вели, поставиха въпроса много категорично. Кога ще се случи конвергенцията? Солидарността се сведе до отговора, че се работи за това. Стоян Чуканов, български представител в Европейския икономически и социален комитет в Брюксел, само преди дни сподели, че на негово запитване към Войчеховски е получил отговора. Изравняването на субсидиите ще стане през следващия програмен период, т.е. след 2027 година. Излиза, че може и след 2030 година. Безспорно, точен отговор. По-нататъшен натиск един вид е излишен. Малко закъсняла солидарност, до тогава, дай Боже, войната да е приключила и COVID-вирусът да не се развихри отново. Българските фермери, които непрекъснато и с право се жалват, ние сме неравнопоставени на общия европейски пазар, трябва да почакат още дълго време. Търпение. Войчеховски обеща, че се работи или ще се работи по необходимата административна документация за външна конвергенция. Не е в полза на солидарността и щедростта на Европейската комисия към разрешаване на държавните помощи заради войната в Украйна. Кой ще се възползва най-много? Страните с силен държавен бюджет, ясно е. България не е сред тях, нали? Мерките на Европейската комисия за подкрепа на агробизнеса заради шеметните цени на горива, енергия, торове, препарати за растителна защита, дали отново няма да бъдат адресирани към държавните помощи. Страната ни влиза в трети програмен период след присъединяването към голямото европейско семейство. Солидарността проскърцва. Това поражда евроскептицизъм. Не е добре да се налива вода в тази мелница. Без това някои черногледци ги наричат, тръбят, че Европа се разпада.